Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си сложите главните цветове. Започваме първо с изтриването на молива. Аз използвам течно за почистване на лепкавия слой. Вие можете да използвате и ацетон. Намокрете си едно памуче и с въртливи движения просто изтривате моливчето. Така, сега продължавам с черна гел боя да запълвам пространството, където има черно. Вие всъщност може да използвате и гел лак. Причината, по която аз не го правя, е защото моя гел лак е леко прозрачен, а предпочитам цвета да е платен. И така, с черно искам да си отцветите вътре в двете уши, носът, очите, по-скоро ирицата, както и коланът и част от главата. Всичко е като една книжка за оцветяване, просто вътре в самите очертания оцветявате с цвета, който ви трябва. Като внимавате, нали, да не излезете извън очертанията, но в същото време е по-добре да рисувате върху очертанията, вместо да оставате дупка между самата линика на очертанието и цвета ви, тъй като не искате да имате бяло пространство там. Понякога заради самата извивка на ноката може да ви се струва, че рисунката ви не е перфектно правилна. Това е защото когато го погледнете отпред, виждате едно и очаквате да видите същата картинка, която е на листа хартия или на телефона ви. Но всъщност ноката е леко извит, така че перспективата е малко по-различна. В този случай може да преувеличите малко и да направите формата така, че да ви изглежда по-добре, но гледайте да не го правите твърде много. Например, аз това ухо смятам, че трябва да е малко по-широко и голямо, но в същото време гледам то да изглежда добре и отстрани, не само погледнато отгоре. Така че и тук малко ще си го увелича, просто да направя кръвчето да изглежда по-добре, когато го погледнем отгоре. Ако правите това твърде често и променяте доста неща, просто накрая рисунката ви няма да е толкова добра. Гледайте, старайте се да си правите точните пропорции, както в квадратчетата. Така, сега ще отцветя и линиите между главата.
Сега отивам и на колана. И следващата стъпка ще е лицето, тъй като там е много лесно се допускат грешки. Ако искате в момента, може да си фиксирате това в лампата. Ако ли не, просто продължаваме с очите. Слагам черното в ирицата, както и на другото око. И запълвам нослето. Тук ако объркате, ще е доста трудно после да се изтрие, ако вече не сте фиксирали в лампата, така че ви съветвам да го направите. И така, това е какво трябва да сте постигнали до момента. Може да си го запечатате в лампата и продължаваме нататък. Така, сега ще си взема един полупрозрачен телесен цвят за лицето. Ако вие нямате такъв, а вашия по-плътен, може да го смесите с малко топ лак, за да го разредите. И така, запълвам цялото лице. Няма проблем да рисувате отгоре линиите на устата, просто гледайте да не рисувате вътре в самата уста, както и внимавайте с очите. Когато сте готови, запечатайте в лампата за една минута. И сега ще си смеся допълнителни цветове за лицето. Аз използвам леко жълто, оранжево и прозрачно. Топ лак. И ще си ги смеся хубаво, както и с нормалния цвят, който досега използвах. И ще го сложа тук на буските. Отдолу устата. Thank you.
Мен ми се струва, че Мики Маус е малко по-жълтеникъв, затова ще си взема само от жълтото. И тук ще добавя малко около очите. Ще ги смеся хубаво. Още малко от общия цвят тук, за да се премесят. Не искаме да има голяма разлика, просто леко тенък. Така, внимавате тук с очите, но не е проблем да рисувате отгоре линиите. Така, още малко тук на челото. Ще взема още малко само от жълтия цвят тук над устата. Ако рисувате някой друг герой или използвате друга снимка, просто внимавайте, оглеждайте снимката хубаво, наблюдавайте какви цветове са използвани там и правете нещо подобно. Така, сега от общия цвят, тук още малко на буската. Това е проблема с гейл-лаковете, че да, смесват се много добре. Това ще е по-трудно да го направите, ако сте използвали гейл-паста или гейл-боя. Но в същото време малко, докато чакате и рисувате, цвета леко се променя, променя формата си, малко се мърда настрани и тем подобни. Затова трябва или да работите по-бързо, или после да си дооправате грешките. И така, сега си взех червен гейл-лак и започвам да запълвам местата, които са в червено. Шапката и тези двете кръгчета отгоре съм забравила да ги снимам, но е абсолютно същото, което правя в момента. Просто запълвам пространството в линиите. Където виждате червено на снимката, там правим червено и на нашата картинка.
Когато сте готови с червения цвят, фиксирайте в лампата за 10 секунди. След което си взимам малко жълто, отново гел лак и запълвам частта от колана. Сега ще си фиксирам в лампата за 10 секунди и ще си взема зелен гел лак, за да запълня листенцата. Фиксирам понякога за 10 секунди, просто защото искам цвета да остане така, както съм го нарисувала. Както ви казах малко по-рано, при гел лаковете те се разтичат, особено ако е топло, и може да променят цветовете си и формата, затова предпочитам леко да ги фиксирам, за да знам, че те си там правилни. И тогава продължавам със следващия цвят. И така, сега си фиксирам в лампата за 10 секунди и съм си смесила малко черно с червеното, за да получа тъмно-червено. Естествено, вие ако имате такъв цвят, просто използвайте него. Аз лично предпочитам да си смесвам цветове, много обичам. И така запълвам горната част на устата и леко в самата усмивка ще вкарам цвят. А за езика съм направила светло-розов. И така, това е рисунката, която сте получили до момента. Фиксирайте в лампата за една цяла минута и сте готови.